Големия въпрос, аз още веднъж се искам малко да излетя, за да кажа някакви по-общи неща, които ми се виждат важни. Понеже днеска е 10 ноември, вие сигурно ще ме питате нещо, но аз да си кажа, защото съм си го наумил. Някога, понеже аз си спомням тази дата, аз тъкмо бях завършил, бях спечелил аспирантура, сега докторантура и бях в университета на този ден. Някога, и съм си мислил много какво се случи тогава, и след това, разбира се, някога разлома в българското общество съществуваше. 90-те години имаше голямо противопоставяне, но то беше различно от днешното противопоставяне. Тогава спора или различията в хората бяха относно това, колко бърз и колко дълбока да бъде промяната. Едните казваха класическо пазарно стопанство и многопартийна система, а другите по-предпазливите тогава, аз не ги обвинявам, казваха, дай да видим дали първо не може нещо като социализъм с човешко лице, дали малко по-бавно, дали може такава голяма промяна да я преглътнем и така нататък. Сега разломите в българското общество нямат нищо общо с това. Те идват от едно глобално противопоставяне и това е противопоставянето между този активистки либерален глобализъм от една страна, чието говорители и у нас са много активни, и от друга страна инстинктивния консерватизъм на отделните национални общества. И между това, което стана в Народния театър, също има този смисъл. Аз затова се опитам да кажа, че ние като общество малко трябва да успеем да говориме, а не само да се заклеймяваме. Между че отворя една скоба, може би ще ви бъде любопитно, но с извинение ще дам за пример юридическия факултет на Софийския университет. Не знам дали е известно на публиката, но всъщност на тези избори ние имаме 4 депутати. Един от ГЕРБ, един от Продължаваме промяната, един от коалицията около БСП и един при Тошко Йорданов от Има такъв народ. Това никога не ни е пречило ние да си вършим работата и никой от тези хора никога не е заклеймявал своите колеги, че са лоши юристи или лоши преподаватели. Според мен, по този начин ние трябва да изграждаме отношенията в обществото. Не може да спориме за някакви, с извинение, не много важни неща, при положение, че научавам онзи ден, че 250 селища в България нямат нормално водоснабдяване. Вие представяте ли се какво става? Просто човека няма вода вкъщи, а ние спориме за някакви неща, нали, Истанбулската конвенция, нали, и така нататък. Малко трябва да се събудим и затова и много хора не разбират какво стана в Съединените американски щати. Те не разбират, как така гласуваха за Тръмп. Много просто гласуваха, просто за здравия разум. Той е такъв, ама в рамките на здравия разум. Докато ти си унакъв и искаш да ми представиш един свят, който няма нищо общо с моята представа. Не знам дали помните, но демократите след победата на Байден, първата работа, която Нанси Пелоси, която сега го обвинява за не знам си какво, тогава ще струваме се спикер на Конгреса, каза, че не трябвало да наричаме родителите си майка и баща, родител 1 и родител 2. Вие разбирате ли за каква идиотия става въпрос вече? И хората реагират спонтанно срещу това, че им отнемат онази нормална представа за света, с която те са възпитани от своите сега родители. Да се опитам, професоре, слушам, вие говорите, разбира се, както винаги е интересно, да направя връзката между този глобален пласт, който вие поставяте с нашите си неща. Тъй като нашите несистемни партии в 51-то Народно събрание имат ръст. Всички несистемни, които говорят в тази, да кажем, консервативна посока, която казват, стига вече на този диктат неолиберален, който като пример идва от Съединените американски щати заради изборите. Защото хората изразяват протест, когато гласуват за несистемни партии. Това е описано от социологията. То не е нещо чудно. Аз искам да кажа, умръзна ми от тези, гласувам за някой, който никой не знае. Тези сцени пред Народния театър, ето да направим още една връзка, ако правилно ви разбирам, пред Народния театър от четвъртък вечер, имат ли такова проявление на радикализация на обществения дух? Имат, но чакайте сега, победата в Тръмп, много интересно това. Първо, в България се провеждат избори, една общност либерална, градска, не ги харесва резултатите. После не харесва, че Тръмп спечели изборите. После не харесва, че има протести. Изведнъж това радикализира средата, така ли? Не е така. Това, че изборите никой не ги харесва и в крайна сметка според мен усилено говорят срещу това, онези, които не успяха да влязат или които влязоха с малко или нещо такова. Така че няма такава връзка. Това, което казах за Тръмп, има смисъл на този голям разлом, който съществува в съвременните
западен тип, да кажем, в това число и от нас общества. Ако, понеже знам, че имате и такъв разговор, аз мислих тези дни по този въпрос, тъй като инстинктивно съм склонен да заемам позиции, но след това, като гледам да ги обмислям. Говорих и с някакви историци. Оказва се, че тази пиеса действително, за която толкова много се говори, всъщност за мен няма съмнение, че Бърнард Шоу няма нищо общо с това да иска да уязви някакъв народ, който той практически не познава. Тук съм напълно съгласен. Абсолютно съм сигурен, че Джон Малкович също не е имал това предвид. Той и сега не се ориентира какво точно става в България. Що се отнася обаче до ръководство на Народния театър, не съм толкова сигурен. Не допускам да е имал злонамереност и от тях, честно казано. По-скоро са подценили въпроса. А са подценили неправилно по две причини. Първо, защото от мои приятели историци разбрах, че тази пиеса е играна 20-те години по европейски театри и тогава български студенти, обърнете внимание, учещи в Виена и на други места, са протестирали срещу нея. Те не могат да бъдат обвинени, че са нелиберални, пропутински или някаква такава друга подобна глупост. Те инстинктивно са го направили. Ако ти знаеш тези неща и ако знаеш, че има една известна чувствителност, тъй като тя е играна и в други периферни театри, пак има някакви неща, може би все пак трябва да си дадеш сметка за това. Нищо повече от това. На въпроса, може ли все пак някой да налага цензура, тук не става въпрос за цензура, защото цензурата се налага от институциите, тя не се налага от хората пред на площада. Така че тук не може да се говори и за цензура. От тук насетне, хубаво ли е да се пречи на едни хора да не могат да гледат постановката? Не е хубаво. Наистина това не е хубаво и ние трябва да се научим да протестираме цивилизовано. Но, от друга страна пък, да се твърди, че това са футболни агитки, това също е изключително некоректно. Аз лично познавам хора и от университета, и от Академията на науките, и от културните среди, които изразяват своето недоумение от това, което се случва. Ето така, според мен, стоят нещата. Така че нека малко да успокоим. Да, ние сме раними на тази тема, но сме раними защо? И сега тук да дойде на връзката с Тръмп. Раними сме, защото като че ли през последните години на нас ни се отнемат някакви корени, неща, с които ние сме свикнали. Да, може да не са по холандски образец или по канадски образец, но ние сме свикнали с тях. И ако няма разумна причина ти да ги атакуваш, по-добре не ги атакувай. Хората са с усещането, че постоянно нещо се подменя. И то подменя се не просто, че въглеродният двуокис, за който аз съм учил, сега се нарича въглероден диоксид, ти мога да наречеш и карбонов диоксид. Но това е просто на наименование, колкото да дразниш хората. Дали ще използваш българските и латинските, това няма голямо значение, латинския корен. Големия въпрос е, че понякога това се отнася и до нашите деца, такъв спор имаше наскоро, и трябва да сме малко по-предпазливи, с малко по-голяма чувствителност. Ето това е големия въпрос. Добре, вдига се, разбирам ви правилно, вдига се вълната, която Тръмп успя да постигне в Съединените щати. Тя се вдига тази вълна.